И здравейте, дами и господа, геймъри! Сега мисля да започна нов свят на Майнкрафт, който да... не знам. Да е просто обикновен сервер, защото не знам. Просто така ми харесва. Хрумна ми, не се срещам за друго, на което да снимам. Имам редовна поредица, която качвам всеки петък, събота и неделя, нали? Прямо по един-два клипа на ден, всеки петък 2 клипа, събота 2 клипа и неделя 2 клипа. Може би така ще се нареди. Не знам, не съм сигурен. Може би в неделя може и да е един клип, не знам. Така, ще кръстим ста Бертис World. Season 1. Да. Това е първи сезон. Това ще е първия сезон на нашия свят. Survival. Ето тук. Така. Website default, bonus stop. Cheats off. Така. Ще напишем някакви страници. Bananas. Bananas. Там. Create the new world. Добре. В момента света се създава. Днес е трети, пети. Петък, събота и неделя не качвах клипове само защото си бях на село. Ето в такива случаи няма да мога да качвам. Бях зает. Освен ако не заснема някой влог или нещо такова, което да качам в деня, когато се прибера. Сега се генерират нещата. Тук увеличим звука, графиките. И ето така. Да започнем с както всеки един survival. Дърво. Да, който не го пусна. Остава тук. Добре. Ще се пробвам да влезем пак. Защото нещо светът бъгна. Опа, лошо. Каквито там дистрия. Добре. Се надявам сега всичко да се оправило. Да, оправи се определено. Айде де. Дали ако намаля графиките ще се оправи? Другото, защо брайтнес ми толкова? Брайт. Минимален. Добре, не знам какво става тук. Нещо съвсем се обърка светът. Добре. Опа. Ще пробваме за последен път. Ако не, ще създада нов свят. Оп. Ето. Добре, да продължим. Така, както казах, първата стъпка от всеки survival, дърво. Ето го и първият ни achievement. Getting wood. Добре. Нека направя един крафтинг тейбъл, за да направи една брадва. Оп, бенчмаркинг. Така, оп,
Полянка. Опа. Леко. Нахуй правя, не знам. Започнем с една брат. Тук. Почти поворот. Обаче нещо много ме дразни. Така. Да разполагаме с алкохол и мисля да продължа с него. Да. Но защо има такъв лак? Ето това много ме дразни. Явно защото не мога да кажа, че наскоро се включи компютъра, защото беше някъде преди 45 минути. Се чуете какво съм правил през тези 45 минути. Изработих една победа на ранките с Трандърмер. Трандърмер, колкото и странно звучи. И не бях на АП, бях на АД. Не знам, ако се чуете защо не заснемам цели игри на League of Legends, е защото, не знам, не мога, не че не мога, не че няма място, не че нищо, но проблемът е качване, самото качване. Ако трябва да кача цялата игра, ще е без обработка, разбира се. Защото ако го обработвам, то ще стане много време. Докато като го кача направо, то ще спести време, но все пак се качва много време. Много време. Затова това е, не знам. Затова не качвам и толкова дълги клипове. Нямам толкова свободно време, през което да кача тези видеоклипове. Така. Сега не сме се врали обилно, задоволително да... Там има остров, в който ще отидем. Опа, така. Набрахме всичко. Трябва да съберем обилно дърво за нашата къща преди свечеряването. Така, да тръгваме. Ето тук има и крави, които ще се простят за живота си. Умирай! Опа! О! Чудесно! Диня, която ще задоволи глада ни. По-късната част на епизода, когато направим ферма. Може би с по-късната част на втори епизод. Не знам. Ето тук има едно прасе, което трябва да умре. Ето там виждам бамбук, който мисля да обера и да намеря място, което да се населя. Имам новина, която трябва да знаете определено, че скоро ще си закупя един фейскам. Ще си закупим фейскам. Ще закупя камера, с която в клиповете ни ще има фейскам. Няма да снимам с фрап, сигурно с OBS, който вече изстримвам. Стримове, може би... ето, може да ме гледате как играя на Лига в петък или събота в 7 часа.
Зависи, проверете и в петък и в събота. Може и двата дни, може само в единия. Не знам. Стримвам на лига. Долу в описанието ще... Овек. Ехо. Заешка кожа. Интересно. Да продължим. Опа. Не в тези гори. Добре, мисля да... Леле, какъв съм късметлия. Савана. Точно това, което се нуждаех. Така. Набилдна един пиксейк. Да. И да направим един сеч в земята с нашата дървена кирка. Готово. Сега ще направя една камена, за да стане процедурата по-бързо. Можем само да се надяваме да намерим кол. Добре. Толкова калък мисля, че ми стига, за да се изпека пържолите. Да, определено ми стига. Ето правим един фърнейс и го поставяме точно до нашия крафтинг тейбъл. Така, ще трябва да направим други въглища. Опа, ето, получава се. Добре. Да погледнем ето тук. Ох, с тая бъвнина ще умра. Ето тук има цяла поляна на наше разположение. Сега да се върнем при... За сега нашата база, за може би 5 минути. Така, ето и дървените въглища. Така, да опечем малко пържоли. После има и още 3 свински. Така. Мисля да се върна, когато се опечат пържолите, за да не чакате и вие с мен. Така, хора, отивам да оставя пържолите да се печат. Оставям пържолите да се печат. Отивам до тоалетната и като се върна, какво да видя? Някой ме е убил, но мисля, че помня къде бях умрял, затова минах покрай някакво свърталище на прасета. Ще обера още бонус пържоли. Ето е саваната. Но мисля да ще направя на peaceful за сега. Докато си устроим къщичката. Ето ви нашите неща. Се надяваме айтемите... Yes, перфектно. Ето ви нашите неща. Пържолите са изпечени. Даже сме възстановили нашите бутчета. И чудо, че сега лагът е значително по-слаб. Една идея по-слаб. Ще
ще отскоча до другата гора за дърво. Ще се върна веднагически, след като събера един стък. 164 от Oakwood. Окей, това е странно. Не, явно не е чак значително намалява лагът, просто на мен така не се струва. Близко сме до стакът. Значително близко. Оп, ето това виждам още прасета. Мисля да използвам за прехрана и ще се върна в място. Уау. Си бая. Не, стоп. Няма нищо повече. И воля. Опа. Така. Ще направя едно нещо. Game Rule. Inventory. Да. Разбира се. Явно ще е малко по-трудно, отколкото си мислих. Не се сетих, че мина. Опа! Ой, нашият късмет. Казах ви, че само можем да чакаме. И ето. Спечелихме от нашето търпение. Така, в първи епизод, както винаги, едва ли е имал някога първи интересен епизод на оцеляване в Майнкрафт. Поне аз не се сещам за такова. Вие ако се сещате, може да напишете долу в коментарите. Да, ще се видим в следващия епизод, в който ще е строенето на нашата къща. Да. Вау, тук е пълно скол. Мисля, че този кол за сега не е достатъчен. Колко имаме? 38. Ще взема да го закръглям 40. То свърши. 40 кол само от една дупчица. Значително добре. Нека, опа. Мисля, че не са на макс. Съжалявам, ако не виждате, но скоро ще се здобия с торчове и проблемът с невиждането няма да го има. Се надяваме.
Тази сталкерката почти свършва. Не точно да. И ето го последното парче. Добре. Да погледнем ето тук долу. О, да. Айрон. Погледнем защо около него. Няма никаква следа от друг айрон. Ето тук има. Леговището на Батман. Така, аз ще обера тези работи тук и ще се видим с вас в следващия епизод. Това беше от мен Берти и чао!